Здравейте! Радвам се, че се присъединихте към нашето ново видео, къде ще разгледаме основни функции в Excel. Това включват Sum, Average, Countif, Max и Min. Не се притеснявайте, ще започнем и ще покажем за всяка една функция от самото начало как да може да ги използвате. А междувременно искам да ви поканя да не последвате в нашия YouTube канал и в нашите социални мрежи, които може да намерите отдолу в описанието на видеото, защото ние се стремим постоянно да споделяме ново безплатно съдържание, с което да ви помагаме всеки ден. Окей? Да се захващаме за работа. Сега, тук в първия лист имаме нашите въпроси и задачи, с които трябва да се справим. И вече от другия лист може да намерите задачите, данните, които имаме предоставени, да кажем, от нашото счетоводство. И ние сега получаваме от нашата система или счетоводство тези данни и имаме задача, която да изпълним. Било то за интервю за работа, било то за а, работна задача, с която трябва да се справим. Сега, за някои от вас тези задачи ще са лесни, за други ще бъдат по-трудни, но за целта, за да може всички да разберат, ще опитам максимално бавно и внимателно да изговорим всички. Първата задача, която много от вас може би се срещали, е да изчислят общата сума на продажбите. Окей, отиваме в продажбите. Нека си създадем тук една табличка, където ще отбележиме резултатите. Добре. Обща сума на продажби. Това ще е функцията sum. Добре. По принцип има няколко начина, които да намерите общите функция на продажбите. Някои от вас сигурно са срещали. Ето, нали, това какво означава? Искаме тази колонка. Какви колонки имаме тук? Имаме дата на продажбата, имаме продукт, в случая лаптоп, монитор, тъмно, държава, в която е направена продажбата, количеството продажби, единичната цена и общата сума. Тоест, общата сума на продажбите, това е сумата от колонката F. Вие може да забележите, има някакво начин, на което да намерим тази сума. Първия начин е, слагаме мишката върху F и ако ви е настроен правилно Excel, ще видите отдолу веднага излиза сумата 608 926 и можете да препишете тази сума директно тук. Но това не бих казал, че е най-удобният начин, защото може да направите грешка при преписването. Друг начин, който може да използваме, е като кликнем най-отдолу на клетките, отидеме на формули и на формули имаме тук отляво автосумиране. Кликваме на автосумиране, сумиране и то ви показва кои клетки са избрани за автосумиране. Ако имате празен ред, имайте предвид, че това не работи и ще ви се счупи формулата. Така че това не е най-добрият начин, но е един от начините, които да сумират. И виждаме избране в случая, понеже нямаме празни редове, правилно диапазона, кликаме Enter и виждаме същата сума, която видяхме преди малко. Ето тук същата сума и по този начин. И сега ще ви покажа най-добрия начин, това да го правите, за да може, например, ако имате справка с някои данни, да си я напишете отстрани. Пишеме равно на sum, отваряме скобката и единия вариант е да напишеме, най-лесно е да кликнете върху първата клетка, да издърпате мишката и до последната клетка. И да затворите скобите. И кликаме Enter накрая и имаме готова сумата. Ако обаче смятате, че някой ще влиза в този Excel и ще добави още редове, тогава е по-лесно да хванем цялата колона. Кликаме Sum, отваряме скобата и кликаме върху F и затваряме скобата. И така реално цялата колона. Това обаче, което ще видите в случая, е, че понеже ние сложихме отдолу автосумиране и реално ни дава грешка. Реално това не е вярната сума. Триеме го това, за да не обърква. Това е sum и да кликнем отгоре върху колоната е втори начин. И третия начин, който можем е да си го напишем на ръка. Sum и например F2 ни е първата. F2
двоеточие и последното число. Да кажем, че предполагаме в момента имаме само 50 реда, 61 реда. Обаче може би предполагаме, че ще станат някой ден 1000 реда. И пишеме F2, двоеточие, F 1000. И така виждаме сумата до 1000. Така колкото и да се попълва надолу, ще продължи известен период от време да се сумира. Това обаче не е най-добрият начин. Реално видяхте, че този начин е по-добър, защото няма ограничение до 1000. Защото на 1000-ния ред вие може да забравите да добавите новите редове. Трябва в момента, в който добавят нови стойности, тук да дойдете да го промените на 2000, например. Окей? А защо е F1000? Защото е F и от тук скроваме надолу, нали, белите редове, 1000-ния ред. Това имаме предвид. Окей? Нека се захващаме следващата задача. Следващата задача е average. Намерете средна стойност на колоната единична цена. Какво значи average? Average означава средна стойност. На английски. Може би това ще ви е малко по-трудно, ако не знаете тази дума. Добре, средна единична цена. И тя е думичката average. По принцип, в Excel, ако, например, запомните дори началото, не запомните цялата думичка, ако почнете да пишете, тук ви излизат предложения, така че като напишете, много е важно обаче първо равно, за да разбере Excel, че ползвате функции. И в average, тук ще ви излезе думичката. След което отваряме скобката и понеже ни е средна единична цена, това означава, че можем абсолютно всичките цифрички да ги избереме и да затвориме колоната. Okay? И виждаме, че нашата средна цена е 866.146. Написахме равно думичката average и избрахме диапазон от клетки, който искаме. Разбира се, може, както преди малко показах, да напишете E2 до E1000, например. И това няма да доведе до различен резултат. Защото Excel само сумира числата. Окей? Нека да видим вече следващата задача. Ако не се сещате как точно беше думичката average, може на формули, тук на автосумиране отдолу е написано и средно. Тоест може да кликнете ето тук, да кажем, в следващата празна клетка, да избереме средно и ще видите Excel автоматично ви попълва average и вие тук в скобките само ще трябва да изберете диапазон от клетки, който искате да се сметне. Внимавайте, както в случая аз сложих две скобки, сега Excel ще даде грешка. И пита, искате ли да премахна. Нека си го поправим сами. Трябва винаги да има отваряне с една скобка и затваряне с още една скобка. Окей, справихме задача номер 2. Нека да справим. Вече следващата задача е малко по-интересна. За тези от вас, които имат повече опит, това е да преброите продажбите за България. Окей? Сега, преди да се спрем, нали, да решим и тази задача, искам да ви споделя само, че ние имаме един много добър курс по Excel, който вече са го минали над 1000 човека. Той е на нашата платформа topuni.eu и като напишете topuni.eu, ще видите в Google, нали, ще може да отворите нашата платформа и имаме различни варианти на курса. Този е от 0 до експерт. Имаме и само за начинаещи и може да влезете тук и да прочетете за какво става въпрос и да си го купите, ако имате интерес. В него покриваме не само тези формули, но и много други формули, които са за различни нива, от начинаещ до напреднал. Аз смятам, че ви бъде полезен и получавате 7 дни гаранция. Ако нещо не ви харесва, може да минете курса и да ви възстановим парите. Добре? Окей, нека се залавяме обаче да се върнем към нашата задача. Трябва да преброиме продажбите в България count if с функцията count if. Окей, как се използва тя? Когато използваме функцията count означава, че преброява клетките, нали, които имат числа в тях. А сега, понеже използваме функцията count if,
Тя преброява клетките при положение, че използваме условие. Добре, да преброим продажбите в България. Окей? Как се пишеме отново равно нашата формула count if, отваряме и сега виждате Excel веднага ни подсказва както обикновено. Може да пишете във формула бара, може да пишете и в клетката. Понеже е по-просто, аз предпочитам в клетката, а когато става въпрос за по-дълги и сложни формули, където когато станете напреднал и започнете да използвате няколко формули едновременно, тогава ще ви е по-лесно във формула бара направо да попълвате. Защото тук може да се го издърпате и да разглеждате по-подробно. За момента, нека да се фокусираме върху клетката. Пишеме в клетката countif равно countif, отваряме скобката и Excel ни подсказва. Първо имаме диапазон и втория имаме критерий. Какво значи нашия диапазон? Какво опитваме се да преброиме продажбите в България? Как броим продажбите в България? Тоест, трябва да видим на колко места, ето тук това е диапазон отново, придърпваме си го отгоре до долу, кликваме и селектираме клетките, кликаме запетайка, при някой от вас може да е и точка и запетайка, в зависимост как ви е настроен Excel. Тук ви е отбелязано отдолу как е, запетайка. И сега нашия критерий. Нашия критерий е България. Ако напишем просто България, ще ви даде грешка. Нищо, няма да намерите нищо. България. Не може, нула, нали така. Трябва, понеже е текст и търсите текст, да бъде в кавички. И намирате 11. Окей? Сега мога да ви покажа и нещо интересно. Например, представете си, че някъде е допуснато грешка и накрая не е ясно дали е написано България или някой път е написано България. Виждате ли, тук е написано България, човека е допуснал грешка и затова CountIF ни показва само 10, въпреки че имаме 11 продажби. Интересен начин, нали, да се реши този проблем е, например, можете да напишете до тук Българ, първите няколко думи и да сложите звездичка. Тоест нататък, дори човек да е допуснал грешка, звездичката означава, че всички, независимо ако нашия текст започва с бълга, независимо как завършва, да го преброиме. И тогава, виждате ли, отново, въпреки че тук е изпуснато ито на България, няма проблем, то отново се преброи. Окей? Това е един урок за по-напреднали, който исках да ви покажа, но за момента ще си го върнем в обратния начин. Окей, готови сме и с тази задача. Нека да разгледаме следващата задача. Намерете най-високата единична цена и най-ниското количество. Нека да намерим. Добре. Най-висока единична цена. Добре. С max равно на max. Отваряме скобките. И отново, както се сещате, тук трябва да си изберем диапазона. Като диапазона от клетки е от E2, придърпваме додолу, E61, затваряме. И получаваме, че това е нашата най-висока единична цена. По същия начин можете да изберете и най-ниското количество. Т.е. функцията min. Тези функции мисля, че са ви лесни за запомняне. Горните са по-трудни, но винаги може от формули под автосумиране да си ги кликнете и ще ви се попълни автоматично. Ето кликаме минимум. Само че вътре в скобките си избирате диапазон. В случая количеството може да кликнем отгоре директно на колоната D. И така ще се попълни D до D, защото нямаме други стоености, искаме всички да ги вземем в предвид. И се получава, че най-ниското количество, което имаме е 1. Добре, надявам се, че този урок ви беше полезен, че научихте нещо ново. Ще се радвам да ни последвате за още безплатни уроци или да се включите в някои от нашите платени курсове по Excel на toplani.eu. Напишете в Google Toplani и ще ви очакваме до нови срещи!